Здравейте, аз съм Стефани. Аз съм Арман. И в днешния епизод на подкаста Младите света на възрастните. На гости при нас са Йордан Иванов, треньор на юношите на Лудогорец, и Елисей Съров, професионален играч към първия отбор на Лудогорец. Здравейте! Здравейте! Здравейте от мене. Благодарим ви, че приехте поканата да бъдете наши гости. Благодаря много за вашата покана. Ще започнем с това да се опишете с 3 думи. Да, аз почвам първи, добре. Добронамерен, като за начало. Спортист човек, дисциплиниран и креативен. Аз съм дисциплиниран, общителен човек и позитивен. Разкажете ни малко за вашите приятели, за семейната ви среда, годините ви в училище и като цяло хората във вашето обкръжение. Аз съм израснал в нормално семейство. Майка, баща, имам по-голяма сестра от мене. От гледна точка на приятелство имам компания, от която сме от малки заедно, още от детската градина, от 4-5 годишни до ден днешен. Постоянно се излизаме, поддържаме с контакт и така. В училище, в момента съм в езиковата гимназия и съм 12 клас. Всичко си е идеално. Елисей, ти? Аз съм се родил в Русия, съм израснал там. Имам 3 по-големи братя и една по-малка сестра, която е си тук, в Разград. До 14 години съм живял в Русия. Също имам много приятели оттам. Сега пак, като живея в България, пак поддържаме връзката. Съобщуваме постоянно с тях. Иначе като се преместих също, почнах да уча в езиковата гимназия. Се познаваме с Данчо. От тогава се познаваме с Данчо. Намерих си приятели тук, покрай отбора, покрай училището и така. Даже заради Лудогорец и училище завързахме оттам приятелството. Да. Как и кога футболът стана част от живота ви? Още като бях на 3, зад блока баща ми взе една топка и ме накара целият ден след обяд реално да сме заедно и постоянно. Удрям топката по стената, той е на врата, целта е да му вкарам гол и така. Следователно, оттам нататък вече всеки един ден почнах да процедирам по един и същи начин и вече като станах на 7, малко преди да започна първи клас, започнах и разбрах, че има тренировки за моя набор в Лудогорец и следователно започнах, завидимо на първата тренировка, справих се според треньорите добре, останахме вече и оттам нататък останалото, си е приказка. За мен е по-забавна история. Брат ми беше професионален тенисист и баща ми искаше също аз да тренирам тенис и да продължа кариерата там. Обаче някакси в 5, като бях на 5, заведоха ми на тренировката по футбол и оттам се запалях. Някакси ми хареса много, почнах да тренирам. 5 до 8 тренирах в един отбор до нас с по-големите момчета и после ме взеха в академията на Зенит. Тя се води една от най-големите футболни школи в Русия. Така предполагам. Вече можете ли да разграничите как спорта повлиява на живота и по какъв начин? Със сигурност изгражда дисциплина на първа степен, прави да си по-самостоятелен. Естествено, когато имаме лагери, събуждаме се рано, треньорите идват, чукат по вратите, ставаме за закуска веднага, имаме 10 минутки, 15 максимум да се оправим да слезем. Положението е малко като казармата в спорта като цяло, не само в футбола, генерално говорим. И със сигурност помага и за училище да бъдем както трябва в кондиция и в живота със сигурност направи по-подготвени
и по-отговорни също. И така. Съгласен съм с Данчо. Със сигурност ставаш по-дисциплиниран. И това е нещо, което според мен съвременните деца, които седят по телефоните, нямат какво да правят вкъщи, не излизат толкова много навънка. Това го нямат, защото спорта и футбола пак те запалва като зависимост. Почваш да тренираш, искаш резултати, нещо харесваш процеса на тренировката, имаш интерес, който те развива като личност, нали, и все пак е физически се подобряваш, нали, се спортуваш, което е много полезно за всеки човек. Тоест искате да кажете, че не може да разграничите някакви минуси от цялото това футбола да е част от живота ви? Минуси, да. Само, понеже двамата избрахте само позитивизми, се чудя дали има нещо негативно в това, което вие сте отсяли. Има със сигурност минуси. Приятели, със сигурност трябва да дадеш много от себе си и трябва да си склонен да направиш много лишения, първото което е. От тия лишения включваме приятелства, постоянно ще идва, че те дърпат. Примерно ние двамата, Данчо, Ели, елате при нас така и така, обаче ние не можем. Ние трябва да си легнем в 10-11 часа максимум, даже 11 е късно, да сме станали в 7 часа, подготвени, закусили, отишли на сутрешна тренировка, прибираме се, обядваме. Отново след обяд по същата процедура, дворазово, всеки ден. И това естествено в дългосрочен план, малко или много, ти изиграва и лоша шега, понеже ти остава малко среда от твоите съотборници. Да. Аз ще кажа от минуси, че има много контузии. Нали, това е нещо, което ти никога не го очакваш. Никога не можеш да го предвидиш. И някои момчета мислят само за футбола, не учат, не се интересуват пак от нещо друго и като настъпва този момент, като получаваш контузия, живота ти буквално спира. Ти не знаеш какво да правиш. Не знаеш как да се развиеш. Не знаеш какво да правиш освен футбола, нали? Може да се случи, че с тази контузия няма как да продължаваш да тренираш. И това е един голям минус и това е риск, който всеки един от нас го приема. Имате ли определен ритуал или имате ли определен предмет, който вземате преди важен матч? Ритуал по-скоро нямам. Аз отпреди съм си така малко повярваш към религията. Единственото, което е, имам си кръстче, си го нося и това е, няма нещо специфично. Да, и аз още съм малък за ритуали, не знам. Някакси отвътре не ми е идвало да имам някакъв ритуал. Добре, Елисей, ти по-рано сподели за преместването от Русия в България, но сега ще влезем малко повече в подробност. Как стана цялото това нещо и как се реши да дойдеш точно в Разград, в детско-юношеската школа на Лудогорец? Не знам, семейството ми реши да премести. Всички. Майка ми, баща ми и сестра ми. 4-мата се преместихме. Нямахме възможност да се преместим в някаква друга държава. И решихме да се преместим в България, защото и преди сме идвали тук. На лятна ваканция. 12 години идваме в България. И като се преместихме в България, просто почнахме да търсим, аз почнах да търся отбор. Потърсих в интернета най-добрият отбор в България. Разбрах за Лудогорец, че тогава бяха 13 години подред шампиони на България. Уникални условия, най-добрите за България според мен.
И школата им също е много добре. Има колко? 4 естествени терена, един изкуствен, има сауна, има джакузи. И според мен... Разград също. Малък град, много добре за да си фокусиран върху футбола само, нали, няма молове, някакви разходки, нали, Данчо, който каза преди, в София, в Пловдив, според мен, приятели ще искат ти да излизаш още повече навънка и ще ти се иска, пък в Разград, малък град, няма къде толкова да се разходиш. Тук е по-лесно просто да се фокусираш. Да, и като идваш тук си фокусиран върху футбола и решихме цялото семейство да дойдем тук. Към Данчо, каква беше причината да спреш с футбола? Ами, тя не е една причина, поради което е съвкупност е от няколко, но най-напред се изявява това, че с моето семейство така решихме. И второто, което е, аз вече бях решил, че искам да се занимавам с треньорство. Да, исках просто да уча по-младите, нали, това, което поне малко съм научил, на това, което моите треньори са ме развили, показали, нали, да мога да го предам на подрастващите, поне за момента. Ще видим, нали, за в бъдеще как ще се случат нещата, ако е писано, нали, с по-големи, дай Боже, мъжки отбор, професионален отбор. Винаги нашата цел, като футболист, при мен като треньор, е професионалното равнище и да сме възможно на най-високо ниво в някой топ отбор. Дали би било тук, в България, в случая Лудогорец, или в чужбина, от чуждестранните първенства. Няма значение. Важното е да се развиваш индивидуално. Или си отново към теб, какво е чувството на 18 на толкова, смея да нарека крехка възраст, вече да тренираш първия отбор на Лудогорец? Аз почнах да тренирам с мъжете, като бях на 16 и половина. Викнаха ми за лагер в Австрия с тях. И сигурно първите 1-2 месеца ми беше много трудно, защото темпото на играта, решенията, които вземат и интензивността беше много по-бърза, много по-голяма от на школата. И им беше много трудно. Обаче след време, нали, след вече 2 години, свикнах с всичко, с темпото и смятам, че не съм по-зле от някои футболисти в Лудогорец, нали, в първи отбор. Даже съм по-добър от някой. Всичко държа темпото, нали, издържам интензивността и основно нямам никакви проблеми. Така. Към Данчо, какво да си треньор в детско-юношеската академия на Лудогорец и как успяваш да запазиш искрата на децата да продължават да тренират? Интересно е, със сигурност. Интересно е, достава удоволствие, понеже аз се занимавам главно с малки деца. Имам няколко групи. Първата ми са 9-10 годишни, оттам нататък втората ми е 12-13 и имам по-големи, които са на възраст между 14 и 16 години. С малките там абсолютно трябва да си много тактичен, ако мога правилно да се изразя, понеже всяко едно детенце си има собствен характер, има си собствен праг на търпимост и може би трябва да имаш различен подход към всяко едно. Всяко едно от децата си има собствен интерес, било то от към упражнения или от към нещо друго. Да, всеки обича да играе, както те му викат матч. Но е много важно да ги научиш, че това е крайният резултат и да изградиш дисциплина в тях.
което на тази възраст, нали, вярвате или не, наистина е доста трудно, но вече станаха 2 години, откакто съм част от клуба, за което съм много благодарен за дадената възможност и си нямам абсолютно никакви проблеми от към дисциплина, изградил съм си всичко. С един моя колега, който благодарен заради него, нали, съм в този отбор. Той така помогна доста. И да, ако трябва да се върнем на въпроса, интересно е. Изгражда като по-възрастен, въпреки нашата възраст. Как запазвам искрата в децата? Аз съм съгласен с Данчо, аз не мога да разбера треньорите. Вие сте много търпеливи и издържливи, защото аз съм пробвал да тренирам едно момче, не групата, не е цял отбора, но само едно момче и след 20 минути спрях и му казах, че не мога. Нямам никаква търпеливост и нищо такова. Трудно е, трябва да имаш със сигурност някои умения, които според мен още с изграждането ти на човек от малка възраст открояват и показват, нали, че ти ги имаш и са си реално вътрешно в тебе. Как им запазвам искрата? Те дечицата просто всеки иска да играе, всеки иска да спортува. Това тя ги зарежда. Като ме видят мене, нали, поради моето държание, нали, не съм някой по-възрастен, така строг. Има забава, има настроение, идват с усмивка децата. Радват се на условията, които имат първо. Изключителни терени, както Ели каза по-рано. Абсолютен професионализъм. Всяко едно от децата си има екипировка. Нито едно от децата не са дели. Всички са си едно, абсолютно едно цяло. Идват си всички заедно тренировка. Връщат се. Всичко си е, честно казано, на професионално ниво, въпреки че са още малки. И това е главно усмивката и държането на треньора, на ментора. А Елисей, как и защо реши да си на позиция полузащитник? Аз първоначално бях централен защитник. Даже имам награда най-добрият защитник в Русия. Обаче, като бях на 13 години, още в Русия, нашият отбор ни поеме един друг треньор и той всъщност видя, че много добре намирам, така им казваме, уличките. Празните пространства. То са празните пространства между линиите на обраната. И така, и ми направих централен полузащитник. Първоначално бях дефанзивен халф. След това ме качи малко нагоре, като централен халф. И вече после, като се пренесихме тук и като дойдех в Лудогорец, треньор Росен Иванов реши да ме сложи като офанзивен халф. То си е номер 10. И от тогава съм на тази позиция. Даже имаме една интересна история с него. Долу-горе 2-3 месеца преди да започна като треньор, понеже аз започнах по-рано, както казах, вече от 2 години съм там. Ние реално с него имахме общ треньор. Мартин Цирков, който в момента не е част вече от академията и аз вече бях спрял с футбола от 1 година. И нали ми се обаждат. Ало, така и така, имаме нужда, трябва ни човек за тренировката. И аз идвам и познавам него просто от училище, знам, че е с дълга коса. И викам... Тогава бях с дълга коса, да. Да. И му викам, Ели, днеска ще дойда на тренировка, викам, трябва ми лента. Той вика, добре, ще те взема. Отиваме там са ни първите думи заедно. В училище, каквото сме се виждали, това е. Просто нямаш кого друг да питам. И отиваме там на тренировка, всичко точно, ето и само, даже има много добър спомен, седите и ме гледа.
за уменията. После треньора дойде с мен да разговаря. Той мен не ме познаеше лично. Искаше да се върна към отбора. Щяхме да тренираме заедно. Да. Елитна група, всичко. Но вече бях категоричен с треньорството и да, имаме общи спомени с него. А след като завършиш училище, смяташ ли да продължиш нещо свързано с спорта? Ами абсолютно. На мен футбола ми е част от ежедневието. Абсолютно всеки един ден се занимавам. Дали ще го практикувам в деня с приятели, дали на работа, дали социалните мрежи нещо ново ще науча, главно в сферата на футбола. По пътя на логиката е съвсем логично да продължа да се занимавам с това нещо. Да, искам да уча, искам да отида да се развивам, да стана възможно най-добър, да попивам нови знания и дай Боже така да ми се стекат обстоятелствата. Имам си там университета, Националната спортна академия, предполагам и вие знаете. Да. И ако е писано, ще си продължим с започнато и оттам нататък вече каквото стане. Пожелаваме ти всичко това да ти се сбъдне. Сега въпрос отново към двама ви, на който може да отговорите индивидуално. Как се виждате след 10 години? Еде, по-малкия давай. Аз много обичам английската премиер лига. Така съм фен на отбор Манчестър Сити и се надявам след 10 години да играя там. И така. Данчо, ти? Ами, да, както казах, възможно най-добре е да сме се развили както трябва за след 10 години. Мисля, че даже ще е добре да имаме вече някоя половинка до себе си, вече е напълно нормално, като се замислиш 28-29 годишна възраст, е напълно възможно да сме създали семейство и така, но главно професионалният план за момента е на първо място. Аз половинката вече имам. Имаш ли? Не ми трябва след 10 години, да. Браво. И общо взето, да. Ако искате и вие да снимате в студиото на Разград Нюз, може да свържете с нас от тук. Освен този сет, студиото разполага с още един. До момента, в който трябва да дадете послание на децата, които те първо започват с спорта. Аз ще започна. Послание. Никога не трябва да спират или да се отказват от това, което обичат. Особено ако са се захванали с спорт. Това е може би най-правилното нещо в наши дни. Дали е футбол, дали някой друг. Но главно, ако е в сферата на футбола, е задължително просто децата да бъдат сериозни. И да запазят първоначалната си искра. И това е просто да тренират. Не се иска нещо много от тях. Просто да са си фокусирани, да си тренират и да бъдат щастливи. Няма. Аз ще кажа от футболна гледна точка, че до 12, 13, 14 години трябва много да тренират техниката с топка. Въобще не трябва да мислят за фитнес. Въобще, първо, че сега вече в школите има кондиционните треньори, които създават програмите на всички момчета. И като си малък, на тая възраст, не ти трябва да тренираш повече физически. Обаче трябва да си постоянен на терена. Момчета се възстановяват много бързо, доста по-бързо, отколкото ние сега. И затова по 3 пъти на ден, само 15-20, може би половин час, допълнително с топка, жонглиране нещо, до стеничка пасовете, защото това е много важно. Това го правят в Испания, Англия, Франция и без това нещо няма как да станеш голям футболист. Иначе съм напълно съгласен с Данчо. Трябва да си дисциплиниран, не трябва никога да спираш
защото това ти прави душата ти по-слаба. И все едно не си направил това, което си искал цял живот, нали. Мечта е. Да, това е мечта не е само на тебе, ама и на доста малки момчета. И това е тъжно, когато ти спираш. Затова, независимо какви резултати, трябва да играеш, да тренираш, да се развиваш, да изискваш максимум от себе си. Сега дойде рети на нашето предизвикателство, което ще помоля Стефи да ви каже какво по-точно е. Ще въртите известно време на обръч. Точно така. Предизвикателството им е да въртят обръч, което обаче няма как да снимаме тук, затова ще го монтирам сега. Добре, надявам се да сте успели да си изпълните предизвикателството успешно. Ще разберем. И вече ориентирайки се към края, Елисей, аз ще те помоля да зададеш въпрос към един от следващите ни гости, който е Ивайло Чочев. Към Ивайло бих задал един въпрос. Какво му беше най-трудното, когато той играеше в Италия? Аз ще помоля Данчо да зададе въпрос към другия ни следващ гост, Козмин Моци. При мен две неща ме интересуват така. Едното е свързано с така вече прословутия квалификационен кръг на Шампионската лига през 2014, понеже, както всички си спомняме, този матч, румънски отбор, той е румънец, застана на вратата. Е много интересно как, нали, точно той реши да застане на вратата срещу отбор от неговата си родина. Нали. Много хора не биха постъпили по този начин. Другия, извън сферата на футбола, ми е интересно ми е какъв човек е, от какво се интересува, има ли хобита, различни занимания и така. Ще се уверим да предадем вашите въпроси. И много ви благодарим, че приехте нашата покана. За нас беше удоволствие. Благодаря много. Да. За нас също. Да. А на вас, нашите зрители, благодарим, че бяхте с нас и в този епизод. Социалните ни мрежи може да намерите долу в описанието. Също така не забравяйте да се абонирате за YouTube канала на Разград Нюз.